Ще се увеличат ли пенсиите и кои точно? Темата, която залегна в преговорите между бъдещите управляващи, крие доста неизвестни. В медийното пространство се заговори за две стъпки на повишение. Една от 1 юли на 180 лева минимална пенсия и втори път през октомври до 200 лева. Какви обаче са фактите и разчетите на Националния осигурителен институт, както и мнението на експертите в социалната сфера? Има ли изобщо възможност да се повишат доходите на най-възрастните? Вижте от Илина Бисерова, тя направи проучване. В момента 23% от пенсиите са с размер до 161 лева, а близо 40% от тях до 200 лева. Над половината пенсионери у нас живеят под прага на бедност, който е 314 лева. Още от данните на НОИ, едва 2% от възрастните получават максималната пенсия от 910 лева. С новото спорно предложение се очаква увеличаване на минималната пенсия. Сколко и как, все още не е ясно. Това ще го обявим вероятно утре. Възможно е да има два пъти увеличение на пенсиите през тази година. Ние трябва да се концентрираме върху това, да има колкото се може повече средства в НОИ, за да има по-високи пенсии. А не върху това, дайте да дигнем пенсиите, пък после ще видим откъде ще намерим парите. Неизвестните към момента са много, вариантите два. Първият е да се повиши само минималната пенсия и от 165 лева да стане 200 лева. Това ще струва на бюджета малко над 23 милиона лева на месец. Или за тази година общо около 100 милиона лева. За тези средства най-вероятно няма да се наложи и актуализация на бюджета, коментират експерти. Създава се обаче друг, по-сериозен проблем. Една такава актуализация само на ниските размери на пенсиите поставя в неблагоприятна позиция абсолютно всички останали пенсионери. Ще промени съотношенията между минимална и средна, между минимална на средна и максимална пенсия. И ще демотивира всички в момента осигурени лица и техните осигурители, работодателите. Затова според експертите е по-правилно да се избере вторият вариант и да се повиши не само минималната пенсия, но и всички останали с 21%. Така обаче, само на месец разходът ще скочи до 145 милиона лева, а на годишна база ще расте до над 1 милиард и 800 милиона лева. Това със сигурност ще наложи актуализация на бюджета, но без да е ясно откъде ще дойдат средствата. Въпросът, който остава да виси е, доколко справедливо е да се увеличават само минималните пенсии без останалите? Доколко справедливо е хора, които са плащали по-високи осигуровки, да бъдат изравнени към тези, които са плащали по-малко? Предстои да чуем политическото решение.